Та кара много яко, виж какво става, Мерседеса кара. Тук бащата се вози, мен отзаде ме сложиха. Колко караш, 60 ли бе? Още го нацена, не са пресе. Вижда ли ви бързи ярост? Де е пътя? Абе, не ми викай, бе. Виж какво ставаш? После го качвай във Фейсбука. Шматките, тук карат коли шматките. Абе, шмат видеомата, ама си возиш газа. На мен ще дадеш ли на връщане, тате? Возят си газа в моята кола, да не? Тате, Моята кола на мен на връщане ще му дадеш ли? И ти ли бе? Най-моната, а не. Добре. Его, аз ще карам на връщане, бате, нали те си съгласен? Абе, Не, брат, става. няма, аз съм на връщане. Искам малко и аз да покарам. Малко и аз да се науча. И ти на мен ще правиш видеото. И аз искам малко да го карам Мерцедеса. Виж пътя къде бе. Абе, заобикалям плотките, какво искаш от мене? Трябва да гледаш точно марката къде ходи. Нали тебе, тате? Марката. Марката трябва да е. Марката трябва да гледаш. Нагоре виж как. Няма да му давам газ нагоре. Ива, куди ли си? Ще карам тези с 60, 80. Брат ми не мога да кара човек. Аз искам да му давам газ, че стигне много бързо, е. Трябва да се кефа. Аз нагоре ще го побъркам сега. Първа, втора, трета. А къде са едините, какво ще кажеш? Научим ли съм се вече? На пет. Що на пет? И гледат той. Пътя си гледай. Пета. Готно, горе. Така и то се дава. Пътя гледай. Пътя. Наби малко шперачки. Сега слагай на четвърта. Къде си пътя? Крачка. Пътя гледай. Влиза вече брат ми на обороти. Слагай трета. Къде бихте, чакай? Пред. Не първа. Вижте как въртиш волана. Къде си пътя? Дай на четвърта. Как прави? Също като да скара, значи скорост не трябва да гледаш. Пътя не трябва да гледаш. Да, пътя трябва да гледам. Защото малко се бъркам всяко, искаш. Отдавна не си ми дал да карам. И то ръчка, айде, последно карах автоматика. Ами малко те сега влезва в завоя хубаво. Вкарай се да пусна ли малко трап Android? Не. Снимай видеоклип, бе. Снимай ми, правя видеоклип. Само дай мужик. Тук на главния път спира, защото има движение и там ще да караш. Вали, освободи от скорост. Вали. Тате, я малко ти му покажи как се кара, бе. Ето тук сега натисни стопа, да спрем. Спри. Включи стоповите. Спри. Изгаси колата си. Чакай, също не искам съедините. Айде, се стържи на първа. Тъй, я се натисни съединител. Ай се, освободи от скорост. Дай се, първа. Защото ти перате, гледай се. Първа. Втора. Чакай. Тук трета, четвърта, пета. пета. Съвсем малък таков си има синхронна скорост. Служи на първа, свободно. Чакай. Аре, Спирай. Мога да карам.